Руският външен министр Сергей Лавов ще посети Северна Македония и конкретно Скопия във връзка с заседанието на министрите от Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Интересното е, че нашата страна се е съгласила да пропусне самолета на руският външен министр над своята територия като това беше дълго време един от основните въпроси, дали е възможно нещо такова. В крайна сметка, нашето външно министерство се е съгласило и официално обяви, че ще пропусне самолета. Освен всичко останало, стана ясно, че Лавров пътува по покана на македонският външен министър Боя Русмани, който в момента ще председателства това заседание на външните министри в рамките на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Според мен този сигнал е доста интересен, защото вероятно показва една промяна на позициите на една от ключовите организации, свързани с диалога в Европа, като до момента тя бе основният форум. От който започна противопоставането с Русия. Това бе първата организация, в която Запада. Се опита да удари дипломатически Руската федерация и така се стигна до почти пълното прекъсване на връзките в рамките на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Това, което трябва да знаете за нея, ако не знаете, че това е една много широка организация, създадена през 70-те години с ясната идея, че трябва чрез тази организация да не се допуска промяната на границите в Европа. Да, тъй като е създадена по време на студената война, организацията тогава върши работа след разпада на Съветския съюз и източния блок, практически престава да работи. Виждаме, че границите в Европа бяха променени много пъти, като започнем първо с обединението на Германия, след това войната в Югославия. След това появата на Косово, и след това, знаете, съответно, анексирането на Крим и в момента войната в Украина. Всичко това са събития, които разрушават основата на работата на тази организация. Но сега явно има стремеж отново да се тръгне в посока на възстановяване на нейната дейност и то ключов момент е това, че сега ще участва и Русия. Защо подчертавам толкова пъти, че ще участва и Русия? Защото миналата година, когато срещата на върха в организацията Б в Полша, в Лодж, поляците не поканиха Лавров и не стига това, но и по време на запитване отправено от Руското външно министерство, категорично бе отказано той да пътува и да присъства. И явно в момента има промяна на европейската позиция в тая посока. Естествено, това се получава и благодарение на факта, че през тази година председател на организацията е Македония и те са с една по-специфична позиция спрямо Русия. Да, естествено, с оглед на факта, че се опитват да станат част от Европейския съюз. Скопие се присъедини към по-голямата част от санкциите срещу Руската Федерация и включително тук присъстваше и въпроса за това дали би могъл самолета на Лавров да лети и над македонска територия представете си колко интересно от една страна те го канят от друга страна не са наясно дали може да прелети над тяхна територия защото тук въпроса бе дали е нарушен санкционния режим, наложен от Европейския съюз. И нашата държава включително се обърна към Европейската комисия, за да попитат дали прелитането на самолета на Лавров е нарушение на санкциите. Явно мнението на Европейската комисия се е променило, защото те обявиха, че това не е нарушение на санкционния режим, а през изминалата година имахме случаи, в които въздушното пространство на Европа бе затворено за прелитането на руски дипломатически представители. Това ме кара да смятам, че наистина в Европа започват стъпки към търсене на възстановяване на сътрудничеството с Русия. От друга страна, не съм твърдо убеден, че сега е напълно възможно да видим нещо подобно. Да, срещата в Скопия определено ще бъде използвана в тази посока. Като казах, че организацията е широка, имайте предвид, че в нея участват 57 държави. Виждате, че са много повече от тези, които са в Европейския съюз и в Европа като цяло и имаше въпроси включително дали там в куларите няма да бъдат проведени срещи, например, между Лавров и някои от основните западни министри, включително се говореше дали няма да се срещне с Антони Блинкен, с някой друг, но за сега подобни неща са много слабо вероятни, включително и в руските медии се твърди, че подобни срещи няма да бъдат правени. Естествено, с оглед на това, че той ще присъства на самите заседания, да, там те ще се видят, но отделни срещи, колуарни срещи, поне за сега не изглежда, че ще има. Иначе форма се провежда, както вече казах, в Скопие на 30 ноември до 1 декември и оттам все пак може да излезе нещо интересно с оглед на това, че ще има руски представители, ще видим дали няма все пак европейската позиция да бъде една идея по-гъвкава. Аз лично се съмнявам, но самия факт, че се отваря вратата за отново връщане на Русия на тези срещи, ме кара да мисля, че все пак е възможно и да се появи нещо малко по-различно. До каква степен може да е различно е друга тема. Говорихме, естествено, и за промяната в настроенията в Европейския съюз. Вчера, ако не сте гледали видеото, свързано с победата на Герт Вилдерс в Нидерландия, наистина и това е друг фактор, който определено играе роля в тази посока. Като споменах вчерашното видео, да не забравя да ви напомня на всички, които още не са се абонирали, да се абонирате за канала ни, защото по този начин ще може винаги да гледате видеята, които пускаме и те ще стигат веднага до вас. А сега мисля да обърна малко внимание на самата позиция на Лавров, защото с оглед на неговото пътуване му бяха зададени въпроси дали е възможно възстановяването на отношенията с Европа. Той коментира, че за сега Вижда по-скоро Запада като страна, която чертае повече разделителни линии, отколкото да търси сътрудничество. Освен това, той сравни ситуацията международната дипломатическа и политическа в света в момента, с положението на студената война, като каза, че тогава е имало повече спирачки пред възможността за ескалация на конфликти и за сблъсъци, отколкото има сега, и че даже в момента нещата изглеждат по-страшно. Аз съм склонен да се съглася с него до голяма степен. Естествено, пак тук държа да подчертая, че студената война има своите идеологически измерения. В момента такива практически не виждам да има. Т.е. нямаме разлика в отделните центрове и освен това в предишния модел на студената война имате два центъра. Сега вече са няколко и започват да стават все повече. Но като се върнем а, към позицията на Лавров за евентуални а, преговори, той коментира възможността за възстановяване на отношения с Запада и заяви, че Русия трябва да си помисли 10 пъти преди да направи стъпка към възстановяване на връзките, дори да дойде подобно предложение от Европа. Цитирам какво каза: Европа много дълбоко разруши своята репутация на договороспособен партньор. Думата договор способен, може на руски да е правилна, на български не е правилна, но вие предавам така, както той е казал, защото трудно може да бъде преведена иначе. Всички разбирате за какво става дума. Руската позиция в този момент е, че с Европа вече не може да се работи по начина, по който са работили преди това. И до голяма степен, пак както споменах, точно Организацията за сигурност и сътрудничество е тази, която демонстрира, че разликите са прекалено големи и факта, че Европа и Съединените щати доминират като позиция в нея, дадоха възможност Русия да бъде практически последователно изключена и в крайна сметка да се откаже самата тя от активно участие. Сега, като казвам това, че са се отказали от активно участие, да, наистина, следствие на редица решения на ОССЕ, се стигна до това, че Русия в общи линии прекрати. Активните си действия в нея, но сега се връща, което също показва, че и за Русия има значение този диалог, но естествено виждаме много твърдо изказване от страна на руският външен министр. Според него в момента Русия има много по-важни неща, за които да мисли, отколкото възстановяването на отношенията с Европейския съюз. И той подчерта, че ако се стигне все пак до някакви преговори за възстановяване на връзките, то тогава Русия и руската дипломация ще трябва да помислят как да не зависят от действията на европейски политици, които работят под въздействието на Вашингтон. Това е една от ключовите тези на руската пропаганда, които в момента. Вървят, които за огромно съжаление смятам, че имат своите основания, защото виждаме, че в повечето случаи европейският политически елит не се ръководи от интересите на Европейския съюз и от интересите на хората, които живеят в Европа, а действа наистина по сигнал, който е даден от другата страна на океана. И това. До голяма степен създава и условията за наистина сериозното руско влияние в Европа, което идва не на празно място. Ситуацията е такава, че всички виждат до каква степен европейските политици са зависими от Вашингтон. Естествено, хора като Лавров много успешно могат да използват. Тези проблеми в Европа и да ги показват и да говорят за тях, като по този начин разрушават престижа на европейските политици, на Европейския съюз и европейската система. Да, в очите на Вашингтон това не е проблем, да, в очите на самите европейски политици също не изглежда проблем, но за обществата в Европа категорично е ясно, че. Всичките тези стъпки, които виждаме от страна на Брюксел, реално погледнато подкопават самостоятелността на Европейския съюз. И тук, за съжаление, това, което виждаме от изказването на Лавров е едно много специфично отношение, т.е. Русия осъзнава каква е ситуацията в Европа. И до голяма степен съжаляват, че те не са тези, които диктуват правилата в Европейския съюз, а че Съединените щати Вашингтон ги диктуват. Това е за мен изключително унизително, защото демонстрира до каква степен ние сме загубили възможността за своя самостоятелност. Включително, аз не говоря тук само за България, говоря за Европа, но ако погледнете. И случая с прелитането на самолета, факта, че нашите политици трябва предварително да питат Брюксел дали може да отворим своето въздушно пространство, ми се струва безумен. Да, естествено, ние сме част от Европейския съюз, ние сме част от европейското политическо пространство, встъпихме като основна водеща страна в подкрепата за Украина, каквото и да говорят. Ние сме тия, които в момента снабдяват Украина с снаряди, когато всички останали спряха. И на този фон да, трябва за пореден път да доказваме верно поданничество пред Брюксел. Наистина е ужасяваща тая позиция. Но това е ситуацията в момента и не виждам как би могла да бъде променена без да се сменят политиците в България и в Европейския съюз. Защото виждате, че нивата на зависимости са много. От друга страна, Лавров говореше в своите изказвания преди пътуването и за економическата ситуация в Русия. Той подчерта, че е изключително важно за Русия сега да гарантира продължаването на работата на ключови сектори от тяхната економика, като в този момент според него това няма как да стане с връзки с Европа. Но от друга страна, Естествено, европейският пазар е много търсен от Русия. Първо, защото е изключително близо, второ, защото предлага много сериозни възможности за заплащане. Знаете, че Европа все пак е един от най-богатите региони в световен мащаб и съответно за Русия и за енергийния сектор това е една златна мина. Виждаме обаче, че те успяха да преодолеят всички санкции и в момента продължава на европейския пазар да се продава руски газ, руски нефт и то в много големи количества. Само, че чрез посредници в Съединените щати също се продават огромни количества руски газ и нефт. А въобще ситуацията изглежда много интересно, но същевременно за Русия би било доста по-добре, ако отново може да разчита на пазарите на Европа. Пак тук остава въпроса и до кога и как може да разчита, защото точно стигаме до този проблем, за който говори Лавров, че не е ясно дали дори при сключването на някакви договорености те ще могат да оцелеят. За мен най-значимия случай, който накара руската дипломация да преосмисли своето отношение към Европа е взрива на Северен поток и факта, че той е включително и европейски, че там има много големи европейски компании, които държат 49% от газопровода. Но независимо от това, не бе проведено едно истинско разследване, което да докаже кой какво е направил. И виждате, че и сега се пускат преди всичко различни политически твърдения. Това абсолютно категорично нарушава. Традиционните връзки между Русия и Европа и не мисля, че те ще могат да бъдат възстановени по предишния начин. Това казва и самия Лавров в своите изказвания. Все пак, Организацията за сигурност и сътрудничество е един. Ключов форум, една много важна международна организация, която в периода на студената война изиграва основна роля за намаляване на напрежението, за създаване на правила на работа между двата блока в периода на 70-те -80 и 80-те години и в последствие допринася много за сравнително лекото преминаване. През пренареждането на Европа след разпада на източния блок, като тогава тя определено играе важна роля, за да не се стигне до сериозни допълнителни военни сблъсъци на територията на нашия континент. Остава да се надяваме, че ще може тя отново да възстанови своето значение и да възстанови начина си на работа от преди конфликта в Украина, да видим дали ще е възможно. Ще бъде интересно да следим какви новини ще излязат от Македония. Не очаквам нищо бомбастично, но все пак е възможно да има някакво раздвижване. От друга страна, там ще бъде демонстрирано и това как, евентуално в Европейския съюз, гледат на бъдещето развитие на войната в Украина. Което е много важно, защото американската помощ за Киев вече изглежда съвсем под въпрос. Ако не се стигне до отпускането и до декември, вече в американската преса и в Конгреса има гласове, които твърдят, че ако не мине през тази година гласуването на закона за помощта за Украина, той няма да бъде прият включително до изборите в САЩ, които са през ноември 24 година. Но това са процеси, които те първа ще следим. Има и среща на Европейския съюз през декември, която е много важна, така че ще има развитие по въпроса за войната в Украина. Това е от нас за днес. Гледайте ни. До скоро.